Добре дошли на всички, които в тази неделна сутрин вярвам се с радостни сърца, се прекръщи в храм Господен. Искам да се поклоним на Негово достойно име. Нека да се изправи. Чувам част от Божието Слово. Хвалете Господа всички народи, славословете Го всички племена, защото милостта Му към нас е голяма. И истината Господня трае века. Така ще се веселят всички, които се надяват на Тебе, Господи. Винаги ще се радват, защото Ти си им покровител. И ще лекуват в Тебе онези, които любят Твоето име. Защото Ти, Господи, ще благословиш праведния, ще го покриеш с благоволение, като същия. Амин. Нека се моли. Баща Небесен, благодарим Ти, Господи, за отворените врати. За тази свобода, която имаме, Господи, тази сутрин да призовем Твоето име. Да Ти хвалим, Господи, като вечен цар. Вечен цар на царство, което препътва до век. Молям Те, Господи, нека да имаме тази дързост. И винаги, където сме, Твоето име с радост, Господи, да го споделя. Да се радваме, Господи, да се радваме, че Ти си вечният цар на всички цари. Молим Ти, Господи, за тази сутрин и Те молим, дай ни радост, Господи, за песните, които ще Ти пеем, химните, които ще Ти отдаваме тази сутрин, за Словото, Господи, което ще четем, за Словото, Господи, което ще слушаме, за размишленията ни, Господи. Бъди с нас, подкрепи ни. Молим Те заради името на Исуса. И нека да започнем нашето хваление с песента «Осанна в висините» или това от евангелските песни, песен номер 140. «Осанна в висините». Евангелска песен номер 140 от евангелските песнарки. Тази сутрин няма да има прожектиране. Sorry.
да намерите в края на евангелските песни, песнарки, ответен прочит номер 15. Или във вашите библии Псалом номер 97. Нека заедно да четем част от Божието слово, ответен прочит номер 15. Господ царува, нека се радва земята, нека се веселят множеството острови. Облаци и мрак около него, правда и сърце основа на престола. Огън отива пред него и изгаря противниците му повред. Светкавиците му осветява вселената, земята вижда и дете. Планините се топят като восък от присъствието Господне, от присъствието на Господа на цялата земя. И мисата възисява правата му, и всички народи виждат славата му. Нека се посрамят всички, които служат на изваяните образи, които се хвалят с идоли. Поклонете се на него, всички богове. Чу си вам, и се разисли, и идолите ще си създава, върне Защото ти, Господи, си най-велик на цялата земя, превъзвишен си над всичките богове. Вие, които любите Господа, пръзете злото, той пази душите на светите си, изваря и от ръка на нечестивите. Виделина се сее за праведния и веселие за онези, които са с прави сърца. Веселите се, Господа, и ние праведни, благодаря. Амин. И нека да отворим, да намерим следващата песен, с която да хвалим Господа. Песен номер 136. Остави дом, небеса. Песен номер 136. Небеса и пред мене
за впечатления, които ще бъдат тази сутрин, се намират в Евангелието на Лука, 19 глава, от 29 стих до 45. Нека да се изправим и да чуем част от Божието Слово. Евангелие на Лука, 19 глава. И когато се приближи до Битфагия и Витания, до хълма, наречен Елионски, прати двама от ученици си и им рече: идете в селото, което е насреща ви, в което като влизате ще намерите едно осле, вързано, което никой човек не е възсядал. Отвържете го и го докарайте. И ако някой ви попита: защо го отвързвате? Кажете така: на Господа трябва. И изпратените отидоха и го намериха, както им беше казал. И като отвързаха ослето, стопаните му рекоха: защо отвързвате ослето? А те казаха: на Господа трябва. И докараха го до Исуса, и като намятаха дрехите си на ослето, качиха Исуса, и като минаваше той, людите постилаха дрехите си по пътя. И когато вече наближаваше на превали Елеонския хълм, цялото множество ученици почнаха да се радват и негласно да славят Бога за всичките велики дела, които бяха видели, казвайки: благословен царя, който иде в Господното име. Мир на земята и слава във висините. А някои от фарисеите между народа му рекоха: учителю, смъмри учениците си. И той в отговор рече: казвам ви, че ако тия млъкнат, то камъните ще извикат. И като се приближи и видя града, плака за него и каза: да беше знаел ти, да. Ти поне в тоя ден това, което служи на мира ти, за понасене, но по-настоящен, е скрито от очите ти. Защото ще дойдат върху тебе дни, когато твоите неприятели ще издигнат могила около тебе. Ще те обсъдят, ще те стеснят отвред. И ще разорят и ще избият жителите ти в тебе и няма да оставят в тебе камък на камък. Защото ти не позна времето, когато беше посетен. Амин. Господи, благодарим ти за тази привилегия да издигнем заедно Твоето име на този ден. Да възвещаваме с Сионовата дъщеря, с Ерусалимската дъщеря царят, който иде. Царят, който е различен от останалите царе. И това на днешния ден бе едно различно тържествено пътуване. Защото царят е кротък и смирен и въседнал на осле, рожба на ослица. Не е като другите царе, които се кичат с помпозност и богатства. Но ти си смиреният до толкова, че даде себе си. Смири се до смърт заради нас. Благодарим ти, царю. Благодарим ти за това, че покори смъртта. За това, че усия живот и безсмъртие на тези, които повават на тебе, които доверяват живота си на тебе. Благодарим ти за тази привилегия да разбираме, да осъзнаваме, да приемаме и да живеем според това Слово, според това благовестие. Господи, молим Те, наистина нашия дух да бъде привдигнат от това, че Ти си този, който си ни скупил от греховете ни и този, който си възкръснал от гроба, този, който сега ходатайстваш за всеки един от нас и когато ние дори не изговаряме думи, Ти ги приемаш нашите стенания, Ти ги принасяш пред престола на Отца. Тази ходатайствена мисия и днес вярваме, че е за нас, за нашите близки, за семействата ни, за болните, които не са между нас, за хората, които са разделени, за хората, които са съмняват и които са омъчнени, които не могат да се справят с толкова здравословни проблеми. Молим Те, благослови ги.
Молим се, Господи, за този народ, за управлението на този народ, за вярата на този народ. Отмахни суеверията, които са толкова много и хората не ги отделят от истинската вяра. Господи, нека Твоята църква да влияе. И то не е хипотетично, а чрез свидетелството на всеки един от нас. Молим Те за тази отговорност, която осъзнаваме. Благослови в този ден събранията и хваленията навсякъде в нашата страна и по целия свят. И сега издигаме Твоето име, но се молим с молитвата, която си научил да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин.
силен шум. Тълпи от хора. Само чувах гласовете ми. Трябва да ме разберете. В състоянието ми на слепец. Само чувах как се радват, как се смеят, но не можех да ги видя. Знаех, че някой идва по пътя към града, пътя за главната порта на Йерусалим, там където идваха посетители. Стоях и слушах. Знаех, че някой идва. Тогава чух и да казах: Исус! И казах: Дойди! Това ли е Месията? Учителя ли идва? И някой потвърди и каза: Да. Веднага станах и застанах до пътя. И започнах да викам: Исусе! Сине Давидов! Смили се над мен. А хората казваха: Спри там, не го пречи. Но Исус не чу. Исус не чу и дойде при мен. Все още помня как ръката му застана на лицето ми. И каза: Какво искаш да ти сторя? Искам да видя Господ. Тогава се изправих и той беше пред мен. Виждах го ясно. Това беше денят, в който го последвах. И на другия ден, и на по-другия ден. Учудвам се, че хората, които виждат най-добре, са най-слепи да видят, че Исус е Месия. Аз един ден стоях край пътя и виках за изцеление. А днес съм тук, в града, и със всички останали. Пея и викам: Осана на висините, Исус е Месия. И викам с пълно гърло и пълен глас: За този, който има уши, нека да слуша. Исус е Месия. Осана на висините. Амин. Благодарим на Бартимей. Страхотен беше. И аз мисля, че не само Бартимей е бил в тази процесия. Много други изцелени от проказа, хора, които бяха благословени от Исус. И действително в 9-та глава, в 10-та глава на Евангелието от Марка се казва, че когато Исус отиваше към Ерусалим на Цветница, той изцели Вартимей. Бог да благослови такива, които са прогледнали, и да даде светлина и просветление на тези, които още не са. Радвам се, че между нас виждам гости. Няма да споменавам страните, защото ние сме европейци в едно голямо семейство. Бъдете благословени заедно с нас да празнуваме този празник. Но всъщност това е една празнична драма на този ден. За повече от 60 години Йерусалим е бил под римска окупация. Управителя Пилат Понтийски въвежда доста големи данъци, за да помогне на постоянно растящата Римска империя за нейните нужди. Поклонението в храма е било доста корумпирано от лицемерния правосвещеник Каяфа. Народът изнемогва, огрижен, потиснат. Обаче имало едно растящо пророческо очакване за един, който трябва да дойде да се яви като цар. Светоний пише: навсякъде из Ориента се е разпространявало убеждението, че ще дойде човек от Юдея да завладее света. Римският историк
Тацит пише за същото очакване и вярване, че могъщ владетел от Юдея ще установи всемирна империя. Йосиф Флавий в Юдейските войни казва, че юдеите са вярвали, че идва един, който ще произлезе от тяхната земя и ще стане управител на цялата населявана земя. Защо всички тези хора са били така убедени, че велик водач ще се появи? На този ден се изпълни пророчеството от Захария, което те много добре са знаели. Записано 400 години по-рано. Радвай се много, Сионова дъще. Ето твоя цар иде пред тебе, той е праведен и спасява, кротък и възседнал на осел, да, на осле, рожба на ослица. Ако зависеше от мен, бих нарекал този празник Палмова неделя, не Цветница или Връбница. Тъй като в Евангелие от Йоанна 12 глава 13 се казва, че хората чупили палмови клони. И аз много настоявах тук да имаме палмови клони. Също така, може би дори и палмова неделя не е добре да се казва, бих нарекал този празник шизофреничната неделя. Защо? Ще попита някой. Защото този ден започва с едно тържествено влизане на Исус в Ерусалим като цар и завършва с критика към него, с плач, който от негова страна виждаме за ужасното бъдеще за народа и за града, който не разпознава Месията и го отхвърли. Емоционалната разлика между събитията на Цветница и разпъването му в петък е способна да обърка всеки един нормален човек. Познавам хора, които не обичат да посещават службите на Разпети петък, за да не се натъжават. Толкова тъжно. И от Цветница идват на Великден. Но тогава в такива хора остава една празнота. Нещо, което обезсмисля тези събития. А Цветница е събитието, което е един мост между дните на пост и очакване, за което говорихме, и смъртта, погребението и възкресение на Спасителя. Това е една различна процесия на един различен цар. Това наистина бе денят, в който Исус стана популярен и на пръв поглед изглежда, че той се носи на гребена на вълната. Имаше много пъти, когато Исус бе неразбран дори от своите си. Повече от времето той прекара сам или в малко обкръжение. Но ето, че сега е моментът за неговото най-важно служение и той става известен, открито показан в столицата. И целият град се раздвижи и тълпата пита, кой е този? А враговете му са разтревожени също така и казват, светът отиде след него. Какво правим ние? Исус Христос се прекарал събота вечер през нощта при приятелите си в Витания. Едно малко селце от източната страна на Маслиновия хълм. Името Витания означава къщата на мизерния, къщата на бедния. Христос държеше да общува с хора от всяко съсловие на обществото. Можеше да вечеря при богатия Захей, но можеше да бъде и при приятели от една средна класа в Витания. Историята е запазила за нас един интересен факт. На този ден, преди Пасхата, са идвали стотици хиляди поклонници от цялата страна, дори прозелити от различни страни. Смята се, че около половин милион души са пристигали близо до Ерусалим и са разпъвали шатрите си, палатките си или се настанявали по къщите на 10 км около града. Смята се, че хората от областта Галилея са разпъвали своите палатки на южната страна на Маслиновия хълм. И когато Исус минава от Витания към Ерусалим, несъмнено трябва да е минал през палатките на своите съграждани, които добре са го познавали. Казва се, че Исус насочи лицето си към Ерусалим.
насочи лицето си към Ерусалим. Това е идион, който показва една твърда решителност, твърдо решение, съдбоносно решение. Вие си спомните, че апостол Павел беше предупреждаван да не отива в Ерусалим, защото ще бъде вързан, ще бъде хвърлен в затвора. Той въпреки това насочи лицето си. Едно вътрешно убеждение. Един различен цар. Коронацията на кралица Виктория се състояла на 28 юни 1838 година, малко след като тя е навършила 18 години. Процесията към Уестминстърското абатство и след него е била толкова огромна, над 400 000 души са пристигнали от провинцията, освен милионите в Лондон, защото току-що е била построена железницата. Церемонията е струвала 6 милиона лири, над 6 милиона лири тогава. Представете си колко би струвала днес. Короната съдържала 3093 скъпоценни камъка, включително рубина Черният принц, поставен най-отгоре. Кръстът на короната бил от сапфир. Специалната роба и до днес се пази в историческа колекция. През 19 век канцлерът Бисмарк от Прусия, който влязъл в Ерусалим, е яздил с голяма свита на бял кон. Толкова много били войниците, неговите войници и официални лица в Ерусалим, че трябвало да бъде изместена, разрушена част от градската стена. Но тази сутрин Божието Слово ни казва, че има един много по-велик от канцлера Бисмарк, който е яздил в този град. Исус Христос влиза в Ерусалим на едно малко магаре. Влиза в града през източната порта. Мнозина се събрали, викали, агитка, парад, както щете да го наречете, просто се радвали спонтанно на неговото появяване. Най-после го виждаме открито. Но неговото влизане не се вписва в римската представа за триумфалност. В тези дни на римско световно господство, римляните установили един стандарт за парадите. Техните триумфални паради са били ритуални процесии, посветени на генералите и на боговете на Древния Рим. Шествията в Рим били платени от Сената и организирани от градската управа. Най-вероятно думата триумф идва от гръцката, носещо името на процесията в чест на бога Бакхус. За да се организира подобно шествие, по римско време генералът трябва да е спечелил голяма битка. Трябва да е завзел земя или да е победил в морска битка и освен това трябва да убил минимум 5000 вражески войници. Церемонията започвала с процесия от триумфалната арка, преминавала през храма на Юпитер при Капитолия, пресичайки Вия Сакра или свещеният път, по улиците, украсени с гирлянди и многолюдна викаща тълпа. Първо преминавали членовете на Сената, следвани от музиканти, други хора, които в движение жертвали жертвени животни, имало плячка, пленени войници с вериги и най-накрая качен на бляскова колесница, генералът победител или императора, облечен в пурпурна тога, държащ лаврова клонка в дясната ръка и жезъл от слонова кост в лявата, преминава под аплодисментите. Исус обаче е нов вид цар, който влиза по един различен начин, за който Божието Слово ни казва тази сутрин. Спомням си встъпителната реч след спечелването на изборите на президента Барак Обама. Повярвайте в идващата промяна. Вие избрахте промяната. Сигурно тези думи сте ги чували от нашите политици, когато спечелят изборите. Вие избрахте промяната. Но ние знаем, че единственият, който е способен
да промени сърца, да промени съдби, исторически събития е царят Исус Христос. Един различен цар, който влиза в Давидовия град по един различен начин. Той е царят, който носи промяната. Това, което ни казва Божието Слово, че когато Исус идва в Йерусалим, множеството започва спонтанно да го славослови. И тогава враговете му, които наблюдаваха, фарисеите, поискаха Исус да смълчи учениците си и хората, които дигаха тая шумотевица. Исус им казва, че ако тези ученици не го прославят, камъните ще извикат и ще се поклонят. Хвалението, което му дължим, ние всички с вас тази сутрин, е заложено в Писанието. Не е необходимо ние да си измисляме текстове. То е там. Словословията, хвалението се намира в песнарката, наречена Псалми. И ще забележите, че в евангелския текст народа поздравява Исус с думите от Псалом 118, стих 25 и 26. Псалом 118 се казва: «О Господи, избави ни! Молим се, о Господи, спаси ни! Молим се, изпрати благоденствие, благословен да бъде онзи, който иде в Господнето име». Всъщност, осанна на еврейски означава «избави ни», «спаси ни». То е едновременно и вик за помощ, и вик за прослава и благословение. Този псалом се е пял в края на Пасхата. Исус се казва в Евангелието на Матей 26 глава, след вечерята изпяха химн. Те са пели именно 118-ти псалом с надежда за избавление от техните врагове, както отдавна е станало в Египет. И на тези стихове се е гледало като поздрав за идващият Месия. Защо обаче народът прескочи от същият псалом стихът, който говори за това, че камъкът, който отхвърлиха зидарите, идва? Исус със сигурност знаеше това и след броени дни щеше да изпълни този стих. Колко е лесно понякога да цитираме пасажите за това, за пасажите, които говори за това как Бог ни благославя, и да се забравят за тези, пренебрегваме тези, които говорят за отхвърлянето. Отхвърлянето на Исус. Отхвърлянето ни и нас понякога, когато ставаме свидетели за вярата в Исус. Но ако ще споделяме Неговия царски триумф, трябва да сме готови да го следваме и по пътя към кръста. И наистина, когато нашето хваление е библейски основано, когато прославяме Исус със стихове от Писанието или текст, който е основан на принципите на Писанието, тогава то завладява и увлича и останалите. Спонтанно учениците го прославиха. Спонтанно децата викаха по улиците. Спонтанно бе хвалението на всички, които му се покланят. Дали и нашето хваление днес е такова? Независимо дали има презентация или няма, дали знаем на Исус песните или гледаме. Не това е важното. Какво идва отвътре, от душата ни? Исус отговори достойно на укора на фарисеите: ако те млъкнат, камъните ще извикат. Камъните са нещата, които изобилстват в Палестина. Бездушните неща, камъните. Исус поясни на фарисеите, че камъните са готови за хваление, ако хората не го прославят. И си мисля, какво изобилства у нас, което би прославило Исус, което ако ние не издигаме тази хвала, която нужна. Ние имаме много хълмове и дървета. И те прославят царя на царете. Пророк Исаия казва: планините и хълмовете ще запеят пред вас радостно и всички полски дървета ще изпляскат с ръце. Исаия 55 глава 12 стих. Това ми се струва, че днес природата прави сега в сезона на пролетта. Прославя Твореца, Вседържителя, царя на царете. Какво би станало, ако
камъните под краката ни започват да говорят. След хиляди години съществуване, те със сигурност биха могли да кажат не само на геолозите и на учените, но и на нас днес. Те са станали свидетели на всичките превратности на историческите събития, разместване на пластове в земната кора и политически такива. Те биха викали, биха дали свидетелство за всичко, което са виждали. Ако ние днес не го хвалим и не възвеличаваме нашия Господ, то камъните ще го направят, дърветата ще го направят, океаните и моретата ще го хвалят. Скъпи приятели, искате ли камъните да се покланят вместо вас? Това, което виждаме на трето място в процесията на днешният ден на Цветница е плачът на този различен цар. В земната си мисия Исус се изяви като пророк и свещеник. Защото вие знаете, че той прощаваше грехове, той се застъпваше за хората, изцеляваше, предсказваше, очистваше храма, точно както пророк и свещеник. Но досега определено предпочиташе да скрива своята царска същност. Само на Цветница той я изяви. Но вижте колко чувствителен е този цар. Казва ни се, че като се приближи и видя града, плака за него и каза: «Ех, ако ти бе познал поне в този ден това, което служи за мира ти». Стихове 41 и 42. Каква е, смятате, че е била причината за неговите сълзи при влизането и видът на този интересен древен град? Дали той гледа на зданията с погледа на един архитект, който рони сълзи за това, което очаква тази интересна архитектура? Дали рони сълзи за Йерусалимският хубав храм, който повече от 60 години се гради и още малко има да се довърши? Едва ли. Защото пророчески той може да види един различен Йерусалим, описан първо в книгата на пророк Еремия от 40 до 44 глави. Или вижда пророчески новият Йерусалим, който Йоан още не е открил. Исус плаче за народа, който поне в този ден трябваше да го разпознае. И забележете, думичката «поне» се казва в библейския текст. Поне в този ден трябваше да приеме князът на мира. Предстоят превратни дни на разрушение, разпръсване на този народ по целия свят. Ние не можем да проникнем в дълбочина, в чувствата на царя, на царете, защото той е загриженият цар. Представете си, че днес някой от нашите управници се изправи пред народа на национален празник и започва да държи реч, но се разплаква пред всички. Не може да се случи никога, нали? Защото той трябва да бъде уверен, той трябва да бъде силен, протокола го изисква това, етикета не позволява подобни волности. Исус обаче не скрива чувствата си, не скрива отношението си към света и народа, който загива. Той е загрижен за бъдещето на Израел, за Холокоста, за арабите, за фундаменталистите. Защо е загрижен? Защо са неговите сълзи? Защото не разпозна времето, когато беше посетен. Исус плака за Йерусалим. Той плака на гроба на Лазар. Той плака пред факта на смъртта. Той е загрижен за всичко, което става в моя и в твоя живот. Може би той плаче и за мен, и за теб, когато не вършим неговата воля. Цар, който се вълнува от нуждите на народа и на всеки един от нас. Цар, който не е равнодушен пред факта на смъртта. Цар, който няма да остави смъртта да царува вечно, а ще я победи. Това е невероятното, любящо сърце
чувствително сърце на царя на царете, който привлича толкова силно всеки един от нас. И накрая, скъпи приятели, брати и сестри, не ви ли се иска, проследявайки историческият фон, както основното събитие на този паметен ден, да направим нещата малко по-лични. Ако Христос по подобен начин влезе в София, как бихме реагирали? Бихме ли искали да бъдем част от това шествие, което прославя Господа вместо камъните? Ако такова драматично събитие се състои днес, каква роля ти и аз бихме играли? Какво би правил, ако се намираше в Ерусалим по онова време? Би ли си прижалял връхната дреха, хвърляйки я на прашния път пред царската процесия, знаеки, че след това за нищо няма да стане? Готов ли си да понесеш критиките на тези религиозни водачи, които ни одобряват радикалния Исус? Или критиките на еколози, които ще ви смъмрят, защо сте счупили клонки да ги постилате заради Исус? Как можеш да станеш част от движението на царя, който навлиза в живота на човеците по един реален начин? На първо място, това, което ни казва словото, разпознай времето, когато Исус те посещава. Разпознай времето, когато Святия Дух ти говори. И Той го прави по един уникален начин. Много често, най-често тихо и смирено. Исус влиза в човека, в сърцето на човека. Кротко, но уверено, очаква приемане. Дали всички тази сутрин сме отворили сърцата си за този Исус? И ако ние сме го отворили сърцата, разпознаваме ли Исус, който те призовава според дарбата за служение? Или предпочиташ да стоиш критично отстрани и да не поемаш никаква отговорност, виждайки пропуски в работите на църквата? Искаш ли да се присъединиш към движението на Христовите ученици, които го следваха на Цветница, които го следваха и след Петдесетница? Тогава да живеем живот, при който поведението и вярата ни са в унисон. Живот съответен на ценностната система, която имаме. Живот, при който вярата и поведението са ни в унисон. Това е нашето наследство от реформацията. Да живеем в унисон с вярата и убеждението си. Разпознаваме ли времето, когато лично сме посетени от Исус? Разпознаваме ли онова, което служи за нашият мир? Виждаме ли сълзите на Исус, когато се отклоняваме настрани от Неговата воля? Хора, не чувате ли виковете на някои хора в тълпата? Аз ги чувам. Някои от тях викат Осанна, но изтъкват своя принос. Осанна, той мина по моето наметало, по моето яке. Осанна, той мина по моите клони, които аз хвърлих. Осанна, той язди на магарето на моя първи братовчет. Мога да си представя физиономията на тези, които в края на деня видяха Исус отново да се оттегля от Ерусалим и да се връща в едно малко село, откъдето и дойде. Това ли е царят, за когото купнеехме, на когото се надявахме? Връща се в селото на мизерните. Мога да се представя и лицата и на тези християни, днес, които търсят Исус, само когато са в добро разположение на духа и в добро настроение. Когато молитвата обаче остане без отговор, който ние очакваме, когато отпадаме духом, нека се запитаме, това ли е Спасителят, на който сме доверили живота си? Ние всички знаем, че този свят има нужда от Исус, както и всеки един от нас. Защото Исус е отговорът на нашите лични, на нашите обществени, нашите световни проблеми. Той е единственият, който може да ги разреши. Светът няма нужда да види нас, той има нужда да види Исус.
И днес Исус е цар, който стои на своя престол, но творението още не е изкупено и неговата царственост някак си остава скрита. Цялото творение въздиша и се мъча до сега, казва Божието Слово. Но ние имаме тази привилегия да сме го разпознали, да го следваме и да благославяме в Неговото име. Осанна! Нека всички да кажем Осанна! Господи, молим Те с това разбиране за това какъв цар си, за това какво си направил за всеки един от нас, да изживеем днешния ден и да разкажем на други за това. И да посрещнем тази свята седмица по един достоен начин, да бъдем Твои свидетели и да бъде издигнато Твоето име. Амин. Водещ пастир Данил Игнатов. В петък, пак от 18 часа, богослужение, водещ от брат Ниязим Мохтасет, който преди малко изпълняваше ролята на Бартимей. Кулминацията Възкресение, 8 април, заповедайте от 10 часа, водещ пастир Станислав Алексиев. Както всяка неделя, знаете, се отканяме за кафе, книжарницата е свободна, отворена. И библиотеката. Разбира се. В неделя вечерта, разбира се. От 18 часа. Също така новия брой на вестник Зорница вече е на разположение.
Вчера имаше посветен на Великден, детски празник от 10 часа. Тук дечицата върлуваха и играха или лудяха. Някакви впечатления някой ще каже ли? Има ли такива, които да споделят? Може от децата? От тях не е вече. Още това не сме глупели като практика да ги попитваме от тях. Може би се притесняват. И тук в момента от тебе има един плик, ми е блъзнен. Тук е и много ми е чудно какво представлява. За него повече ще каже Астерников. И пече само всичко. Ами сега ще разберем защо. През тези няколко дни, вчера брат Искрен имаше рожден ден, поздравяваме го и го благославяме. Да е жив и здрав. И понеже не е кръгла годишна, не сме му подготвили подарък. Но сме подготвили подарък за един друг наш изтъкнат брат, който беше, аз ще казвам беше, дълги години проповядвал Словото и днес е между нас брат Йордан Миланов, заповядай отпред. Скъпи брат Данчо, честит юбилей! Пожелаваме ти да се наслаждаваш с радост на Божиите дарове всеки ден и хора, скъпи на сърцето ти, с които да споделяш Божиите благословения. Който живее под покрива на Всевишния, той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. Ще казвам за Господа, Той е прибежище мое и крепост мое, Бог мой, на когото уповавам. Псалом 91, стихове 1 и 2. Честито и благословение. И един подарък, брат, от нас да ползваш. Може би да кажеш. Уважаеми сестри и брати, изключително съм радостен за това, че Господ по чуден начин ми даде да доживея до 80 години. И всичко това явно осъзнавам, че е милост на Господа Исуса Христа, за когото ние чухме, че Той на времето влезе в Ерусалим и сега се радвам пред Бога и пред вас и за себе си за това, че Христос не само в Ерусалим влезна, но Той влезна и в сърцата на хиляди като нас. Така че да бъде благословено Господното име. Нека да се помолим за брат Данчо и за брат Искрен. Господи, радваме се за това, че си дарил с пълноценен живот в земните дни нашият брат. Благослови го изобилно, като възстановиш здравето му, онова, което го притеснява, да го успокоиш, да му дадеш твоят мир, твоята благодат и него, и семейството му, и онова, което следва. Да бъде продължено делото ти в сърцата на хората около него. Благодарим ти за твоите свидетели, за брат Искрен, за това, че служат вярно. Радваме се и очакваме за напред още повече моменти на радостно общуване и подпомагане взаимно. Благословено да името ти. Амин. Амин. Ще завършим с песен номер 142. Не може да не става. Още е. Ники, обаче, предполагам, че е за лагер. Да. Преди това ще поканя нашата скъпа сестра Ралица, която беше част от една друга сборна група,
миналата неделя, миналата събота всъщност, библейското състезание за студенти. Както ви казах, нашият отбор беше на 10-то място, но нашата скъпа сестра Ралица, която беше по-рано в юношеското състезание, сега е в студентското състезание, се спечели второ място, като за малко не е стигнало да бъде на първо място. И един плакет, който е отпред, показва, той ще бъде изложен за известно време в нашата църква, тъй като Ралица, заповядай, къде си? Заповядай и искам да правиш едно предизвикателство към чиновете на църквата, да зададеш няколко въпроса, да им дали ще отговорят от състезанието. Айде да видим си. Добър от тебе си. Не, я да ви питам нищо. Искам да ви кажа, да ви насърча нали, с нашата победа и да ви кажа, че защо за мен е толкова важно това състезание. За мен всъщност е един от най-важните дни в годината, защото отделно, че сме се готвили толкова време и това е един вид деня, в който се виждам, просто се виждаме колко хора има като нас, които последните месеци са прекарали в изучаване на Библията и това за мен е наистина много най-насърчителното нещо от цялото състезание, защото по време на годината и в ежедневието има възможност и понякога се обесърчаваме колко сме малко, но на такива събития наистина имам възможност да видя колко хора като мен на моя възраст също са вярващи и също са прекарали последните месеци в изучаване на Библията. И да насърча всички тинейджери и млади хора да се включват в това, защото наистина може да изглежда едно такова запаметяване и учене на Библията зубърско, но всъщност това ми напомня за един начин за изучаване на Библията, за който чух наскоро и то е като за наблягане на всяка да четеш Библията, като наблягаш на всяка една дума и това те кара да четеш Библията в дълбочина, а не само защото трябва да го направиш. Искам да благодаря много на нашия треньор Йорданка Желева, която имаше 4 отбора на главата и изпрочете всичките раздели, изписа супер много въпроси, наистина това се дължи и на нея. И, да ви насърча като църква да участвате с нас и с тинейджерите, които се готвят за библейското състезание, защото за нас наистина е едно много важно събитие. И искаме да споделим с вас вълнението си и това да изучаваме Библията. А няма ли да ги изпиташ малко по-добре? Не. Не? Другия. С въпрос? Другия. Добре. Значи, гответе се другата неделя, изучавайте Библията, защото ще ме пита. Може би въпрос. Това е просто да не са били под стените на град Ерусалим, кой град може да открие? Или много по-сложно? Добре. За студенти все пак. Още една информация. Една нова книга в библиотеката. Специално препоръчвам на музиканти. Не само цигулари и лютиери, защото авторът Мартин Шлеске е лютиер и показва чрез процеса на изработване на една цигулка как това съответства на живота на вярата на един човек. По един много удивителен начин препоръчваме тази книга. Има само 2 бройки в книжарницата на момента, така че може да се закупите. И последно, брат Николай Златев ще ни каже кратка информация за предстоящия семейен лагер през май месец. Здравейте от мен. Искам само да напомня, че регистрацията за семейния лагер на младите семейства вече е в ход и е в крайна фаза. Крайният срок е до 8 април. Благодаря на всички семейства, които са се регистрирали до този момент и да напомня на всички останали, че могат да се регистрират, като платят предварителната такса на сестра Маргарита Алексиева и също да се регистрират в онлайн
на формата, която сме изпратили, която са получили евентуално по имейл. Нали. Поздравявам всички с днешния празник, наистина остана на Въвесините и слава на нашия Господ. И сега нека да завършим с песен номер 142. Каква приятна музика! Песен по времето, на която ще мине дискуса на църквата. Песен номер 142. Yeah.
любовта на Царят Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъде и пребъде всички нас, домовете ни, децата ни, църквата на това място, нашата страна и по целия свят, сега и през вековете. Амин. Амин.